Ние сме BB Team. За 25 години достигнахме до над 1 милион българи в услуга на тяхното оптимално здраве, спортна форма и качество на живот. Може да помогнем и на теб. Комбинираме най-доброто от научната информация, личните си знания и опита с нашите клиенти. В резултат на всичко това планираме и заедно изпълняваме персонална програма, чрез която постигаш така желания баланс, по-добри здраве и форма с нужните ти подкрепа и отчетност от нашия екип, или по-точно храниш се с удоволствие, тренираш редовно, движиш се без болка, в контрол си със стреса, наспиваш се регулярно и имаш достатъчно енергия за цял живот. И преди да си кажеш, че това няма да сработи за мен, нека спомена, че успяхме да го постигнем с млади, възрастни, родители на малки и големи деца, ръководители на малки и големи екипи и компании, хора с никакъв спортен опит, хора с много спортен опит, такива, които нищо не знаеха, както и такива, които смятаха, че всичко си знаят. Какво искам да кажа? Ти имаш възможност и право да се радваш на здравето си дългосрочно. Необходими са само конкретни знания и умения, валидни за теб, твоето ежедневие и житейски етап, на който се намираш. С BB Team тази промяна е напълно възможна и най-хубавото. Нашите клиенти постигат всичко това средно за период от 6 месеца, без да се чувстват на режим и без да губят постигнатото след това. Ти също можеш. Твърде хубаво, за да е истина. Ами, истина е и сега ще направим още по-хубава. Не рискуваш нищо. Ако през първите 30 дни следваш програмата ни и не успеем да се включим в начина ти на живот, получаваш парите си обратно. Какво следва? Да се запознаем и научим повече за теб чрез нашия въпросник. Да започваме!